Какво става, хора? Аз съм Обърнах Дикей, тук с мен Иво Маденов. И днес с вас ще направим един батъл на Тривиадор. Гледай толкова се смее. Бе. Добре. Да се надяваме, че го чувате. Не стига се смя, бе. И чакай да си събера тея на помощите. И аз си ги събрах. Аз още не. Добре, започни батале. Какъв е кода? Чакай, бе, човек. Какво? Дълга ще играме. Дълга ли? Ход и някой. Така започне игра. Кода е 3644. Ей, гати, това по-бавно. 36... Дева. Арбе, 3644. Еми, ето да пише, чакай. Ми пише. По-бърже. Ето да. Много бързаш. Сега чакаме. Ох, то сега докато дойде някой... Ето. Най-сетне. Катя, коя е Катя? Това сигурно е робот. Сигурно. Не. Но може да игра с робот, бе. Що, защото знае всичко? Защото винаги ме бият. Така, сега. Как да си? Искам да... Аре, бе, голям кръв. Та пъка ти е най-тъпата база си избрах. Нормално. За тебе. Че... Това е робот. Бе. Аре, бе. Гледай, значи... Ма този робот много зле, бе. Не виждам. Ох. Тя са... Леле, това са... не знам. Това не знам дали е вярно, ама... Какво? 6 септември, бе, ти тъпли си, бе. Не. Честита баба мати на всички. Да. Сте живи и здрави. Тия да ви сгаси. Бога се бази, тия да ти сгаси. Да. Майка Тереза те пази, тия да те сгаси. Бързорек. Какво значи това? Майче, който говори много бързо. И аз това си мисля. Да. Изи. Защото, нали, бързак. Последен съм, това робот ще можеш. Затова аз съм първ. Искам да съм на 56-то ниво. Да, аз съм на най-голямо ниво. За сега. Веселинто. Не знам сега. Аз. Топа, що даш София, бе? Защото обикновено повечето хора са от София. Защото не е голям град. Такъв е живота, винаги съм последен. Най-високо ниво си най-глупав.
Да. Ивака, мадафака. Бебе. Да, това е Иво Младенов. О, Тук сигурно ще ми е вярно. тук не. Защото той е Защото някак си е Аз го натиснах е така рандом. И аз, защото... Защото. Щото. Задара. О, Това е елементарно. Са робота ще го сгрешили. Това е също. Шимия. Сашо. Сашето го няма. Сашето. Бъде да знам. Написах 56. Ай, стига, бе! Аз също написах 4. Какво ти казах, че робота ще ни бие? А ти... Масно направо. За сега няма Това си робота. робота. Нещастие. Нали? Катя, Катя, нещастница. колко титли има? Това матч е тенисист, май. Да. Yes! Ива! Ивака, мадафака, бебе. Сега, ако познаеш, ще стана първи. Ако. Ще би те да знам. Тя също. Познах! Моля! Yes, познах! Как позна, бе? Не знам. Просто ми писах 2008 и... Сега си на първо място, аз съм последен. Ивака, мадафака, бебе. Ивака, Конго, фак. Аз съм първи. Нападам Катя. Бах ти жегата ми. Катя. Малък магазин за супа. Обед. Мисля, че Дания. Дания. Бебе. Защо сте така слушалките? Гледай какво си служил слушалките. Така, кое да такова? Айде ще таковам това. Тесто! И там. Няма да гледам. Не! О! Да, Галилео, Галилей. Аз го натиснах без да искам. Ще Не знам. 62. Това съм последен. Ха-ха. Сега ти ще ни биеш, видиш, ти е много добра. Айде. Де да знам. Взети това. Живота ми вече няма смисъл. Робота ми взе колата. Не! Тъп робот. Ще ти го обърна, Катя. Катя.